близо 105 милиона лева е тази годишния бюджет на община Хасково. COVID-19 забавя международните осиновявания. Изложба и фотостудио на открито за 14 февруари в Димитровград. На 5 февруари вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Близо 105 милиона лева е тази годишния бюджет на община Хасково. Рекордната сума е с почти 30 милиона повече от всички предходни години. Как и за какво се предвижда да бъдат похарчени парите, вижте. Точният размер на новия бюджет на община Хасково е 104 милиона 402 хиляди 21 лева. Почти половината от тях, близо 50 милиона, са за образование. 3 милиона за здравеопазване, 5 милиона за социално подпомагане и над 28 милиона за жилищно строителство и благоустройство. Близо 7 милиона пък са предвидени за култура и спорт. Планираните инвестиционни разходи през 2021 година ще надхвърлят 15 милиона и половина. Предвижда се реконструкция на вътрешната водопроводна мрежа в Хасково, като за малко над 1 милион ще бъдат подменени водопроводи по някои от ненатоварените участъци, като този на булевард Съединение. Най-накрая ще бъде решен и един дългогодишен проблем с водоснабдяването в село Маслиново. Предвидено е довършване на втория етап от водопровода там за 180 хиляди лева. За основен ремонт на стадион Младост са отделени 500 хиляди. За новия парк на улица Булаир 3 милиона и 900 хиляди. За изграждане на бъдещия спортен комплекс с закрит басейн на улица Панорама са отделени 1 милион 315 хиляди лева. Около половин милион има и за благоустрояване на междублокови пространства, а 200 хиляди лева за ремонт на училищни дворове. За селата в община Хасково са предвидени 4 милиона и 700 хиляди лева. Прогнозата за данъчните приходи през 2021 година е за 10 милиона 880 хиляди лева. От глоби, санкции и наказателни лихви са заложени 1 милион 356 хиляди. Общественото обсъждане на проектобюджета за 2021 година ще се проведе на 12 февруари от 17.30 часа в зала Дружба. Всеки, който желая, може да присъства, но трябва да спазва мерките срещу коронавируса. COVID-19 забавя международните осиновявания. За миналата година едва 10 деца от Хасковско са били осиновени в чужбина. Това съобщи директорът на социално подпомагане Николета Колева. През 2019 година 57 деца от Хасково и региона са били осиновени. От тях близо половината, 28, са намерили новото си семейство извън пределите на България. За сравнение, миналата 2020 осиновяванията на деца от Хасковско са едва 36, а 10 от тях са реализираните международни. Това до голяма степен се дължи на COVID, тъй като определените кандидат-осиновители на съвет по международно осиновяване не могат да пристигнат в страната, не може да се проведе в определения срок среща, заседание и така нататък, и това забавя процедурата. Въпреки забавянето, обаче осиновяванията не се отменят и рано или късно детето ще има ново семейство, посочиха от социално подпомагане. И макар броя на осиновяванията в Хасковско да е намалял, се запазва този на децата, вписани в регистъра, които очакват да нарекат някой мама. През 2020 година в регистъра са вписани 41 деца, а през 2019 година техният брой е 39, а през 2018 година са вписани 42 деца. Запазва се тенденцията, около 40 деца на година се вписват в регистъра на деца за пълно осиновяване. На територията на област Хасково има 113 професионални приемни семейства. Към момента в 91 от тях са настанени 99 деца. Останалите са свободни. 37 са новите случаи на коронавирус в Хасковско за последното денонощие. Двама души са починали, а четирима са се излекували. Битката с вируса са загубили двама мъже на 68 и 71 години. Сред позитивните е учителка в детска градина Зорница. Под карантина са поставени помощен персонал и 11 деца. 10 акта за различни нарушения на противоепидемичните мерки са съставили здравните инспектори в Смолян. Предстои връчването на още 15 акта. Основно проверките са в курорта Пампорово, който от РЗИ определиха като рисково място. От ръководството на курорта отговориха, че не могат да принудят туристите да спазват мерките.
Най-честите нарушения са неносене на маски от персонал, работа в извън регламентираното работно време, предлагане на консумация в заведения, където това не е позволено, обслужване на клиенти, които не са гости на хотелите и местата за настаняване, струпване на хора. Това констатират здравните инспектори при проверки основно в курорта Пампорово. При направени 32 проверки за седмица са съставени 10 акта, още 15 предстои да бъдат връчени. За съжаление, и персоналът към обектите, както и клиентите, не проявяват отговорно отношение по спазване на противоепидемичните мерки. Кубатева припомни, че точно от Пампорово е тръгнало разпространението на коронавируса в областта още в началото на пандемията. Рисково място е, защото там се събират хора, пристигащи от различни места. От ръководството на курорта отговориха, че полагат максимални усилия за спазване на мерките. Имаме COVID контрол, патрули, които се грижат за успеянието между хората, но в крайна сметка трябва да знаем, че това са препоръчителни мерки, които ние можем да помолим хората да спазват, да им направим забележка, да им кажем, нали, любезно, но не може да опреш пистолет на челото на човек и да му кажеш, ако не спазиш 2 метра, 3 метра или независимо колко, няма какво друго да направиш. Според туристите път Пампорово е сигурно място. Прекрасно върви почивката, пистите са страхотни, има доста хора, което беше противно на очакваното, но със сигурност се чувствам сигурна, мерките се спазват, всички носят маски. В момента курортът се посещава основно от българи, защото въведените отрицателни PCR тестове за влизане в България съвсем отказаха чуждите туристи. В Девин, въпреки недостига на персонал и пари, общинската болница се справи доста успешно с лечението на болните с коронавирус. Лечебното заведение преди години бе затворило врати заради дългове. След масови протести то отново заработи. Сега обаче има опасност да остане без пулмолог, който да лекува COVID пациенти. А на тази болница разчитат жителите на три общини. Доктор Мария Станчева от 8 години работи по 3 дни в седмицата в Девинската болница. Пулмологът пътува всяка седмица от Пловдив, където има своя практика. Преди около година заявила намерението си да напусне Девин. Коронавирусът обаче я спира. Аз вечерта идвам и ми казват, почваме корона. Персонала целия се беше отказал да работи. Идвам тук и съм само с една медицинска сестра, едно джипи, което е неин пациент, тя го ме изчака и аз. Всичко друго беше тръгнало да си ходи, да напуска, защото идва корона. Страх. Ами неизвестност. Аз останах, въпреки че не я познавам тая болест, казах аз продължавам да работя. Само, че ми трябва санитарка, трябва ми сестри, аз не мога да работя сама. Постепенно сестрите от отделението, като видяха, че аз останах на работа, се върнаха. Тя е екипа на COVID отделението, излекували над 270 души. От септември, октомври, просто беше някакъв ад. А ноември, декември, ние имаме по 30 положителни болни. Ако тази болница не бяха я съживили, какво ще да се случи с тия хора от трите общини? Щяха да умрат. Нямаше да могат да бъдат спасени половината от тях. Тежко болните, те не можеха да бъдат наместени. Значи Смолин откриха няколко отделения и всичко беше пълно. Ноември, декември нямаше свободно местенце. Карахме се. На кушетка ги взимаха. Казва, че ще изчака следващата вълна на коронавируса и ще си тръгне. А без пулмолог съдбата на Девинската болница отново ще бъде тежка. Аз съм с диабет от 10 години, с хипертония, с стенокардия съм. Няколко пъти съм се замислила да си тръгна, когато е короната, но винаги не ми е давало сърце да го направя. Сега не знам до кога, вече съм казала, че до края на тази година най-много повече от това няма да мога, защото със всяка година вече умората е по-голяма. Как ще оставите болницата? Много труден въпрос, засягаме много, но в крайна сметка трябва да мисля и за себе си. От ръководството на болницата усилено търсят пулмолог, който ако се наложи да заеме мястото на доктор Станчева. 20 години затвор при първоначален строг режим получи Живко Йорданов от окръжен съд Хасково. Присъдата е за двойното убийство на баща и син. Престъплението стана през декември 2016 година. Живко Йорданов е признат за виновен, че е убил с брадва 33-годишният Цанко Ганков и 54-годишният му баща Коло Шелев.
Убийството беше извършено между 17 и 18 декември 2016 година в ивайловградското село Брусино. Убитите мъже бяха намерени в гората край село Покрован, след като бяха издирвани в продължение на дни. Бащата и синът живеели на квартира Оживко. Преди убийството тримата се запили и се скарали. Това провокирало Йорданов да посегне към брадвата. След като ги убил, укрил уликите и избягал в Гърция. По-късно мъжът беше задържан от гръцките власти и на 19 март 2018 година предаден въз основа на Европейска заповед за арест, издадена от Хасковския съд. Присъдата подлежи на обжалване и протест пред апелативен съд Пловдив. Сигнал за пожар в къща в Хасковския квартал Болярово вдигне на крак пожарникарите. За щастие причина за дима се оказа повреден абсорбер и до материални щети не се стигна. Сигналът, че в къщата на улица Устрем има пожар, е подаден около 12 часа днес на обяд. Веднага на мястото се отзовават два противопожарни автомобила. Оказало се, че причина за дима, видян от съседите, е гръмнал абсорбер. Не е ясно дали техниката е работила, когато се е повредила. Пушика обаче паникьосал домакинят. Жените са били тука, тя преподава онлайн в другата стая, дала е нещо на късо и изгоряла. Няма проблем, да, пострадали хора, няма, всички сме живи и здрави. Извън стаята. Заради гръмнали абсорбатор са опушени стените на терасата на къщата. Семейството е щастливо, че инцидентът е лек и благодари на пожарникарите, които пристигнали за минути. В минерални бани кръщават улица на професор доктор Желязко Христов. Идеята е на кмета Мюмюн Искендер. Предложението, улица в курортното селище да носи името на професор доктор Желязко Христов, е внесено в Общинския съвет. Идеята е на кмета на Минерални бани. Още при живе покойният вече професор бе много уважаван от местното население и управа. Почетният председател на КНСБ бе основният инициатор на Международния детски етнофестивал Децата на Балканите с духовност в Европа, който се провежда повече от 15 години. Благодарение на Международният форум през лятото в Общинския център пристигат хиляди млади артисти от Европа и гости от други континенти. Улицата, която ще носи името на професор доктор Желязко Христов, е с дължина от около 860 метра. Намира се в края на курортното селище и води до комплекс Изворите. Името на професор е познато и край учредения благотворителен фонд, чиято основна цел е изграждане и утвърждаване на духовните ценности в децата, казват още от местната администрация. Освен улицата, в Минерални бани има още едно място, посветено на професор доктор Желязко Христов. До летния театър бе поставена негова паметна плоча. Изложба и фотостудио на открито за 14 февруари в Димитровград. Празникът на любовта ще бъде отбелязан със съвместен авторски проект на двама фотографии. Инициативата е подкрепена от местната администрация и се провежда по повод седмицата на брака, която се отбелязва от 7 до 14 февруари в 23 страни по света, включително и в България. Истории за любов в кадри. Така е озаглавена изложбата на Иван Златев и Евгений Панев. През обектива двамата автори от години запечатват щастливите моменти на стотици влюбени двойки. Експозицията от снимки ще бъде подредена на 14 февруари на площад България в Димитровград. Решихме да покажем една част така от сватбения ден, или по-скоро цял сватбен ден, разказан в няколко истории от няколко различни двойки, да покажем тяхната хубава емоция, да покажем красотата на самия брак като институция и да покажем, че не сме се отказали от това нещо като цяло. Аз самия ще се женя тази година, надявам се, ако всичко е наред. Освен, че ще могат да се полюбуват на изложбата, гражданите на Димитровград ще имат възможност и да се снимат със своя любим човек. Намерихме едни добри съмишленици в лицето на община Димитровград, които ни подкрепиха. Кмета за пореден път така се съгласява с нашата неконвенционална идея. Решихме да се съберем тук на открито, поради липсата на всякакви събития социални. Ще бъде на открито, пак повтарям. И ще бъде абсолютно безопасно. Общо взето очакваме хора от всякакви възрасти да присъстват, да се направят по един кадър, който ние ще разпечатаме и подарим на момента. Двойките ще могат да участват и в разиграване на томбола за безплатна фото и видеосесия. Надяваме се да направим, аз така му казвам, един мини сватбен салон. Това е първата самостоятелна изложба на Иван Златев, който има зад гърба си няколко успешни курса като лектор. От 2017 година той преподава на начинаещи фотографи, но за първи път ще представи своя подход и вдъхновение, като разкрие творческия си потенциал в своя изцяло самостоятелна изложба. Евгений Панев пленява с умението да е там, където емоцията бушува с пълна сила и създава своя собствен свят.
Видеографът открива себе си в авторските акценти, които одухотворяват визуализацията и я превръща в изкуство. Видеоизложбата провокира сетивата и допълва симбиозата в авторския проект. Първите мартеници вече са на пазара в центъра на Хасково. Ръчно изработени амулети предлагат занаятчиите в дървените къщички. Клиентите могат да закупят и големи мартеници за украса на дома си. Повече от 5 години Желязка Димова изработва битови сувенири. За втора година жената представя и мартеници. Започнала подготовката за празника преди няколко месеца, защото изработката на амулетите е изключително трудна. Моделите си ги измислям сама. Сама си ги правя ръчно. И материали използвате? Обикновено вълнени материали, филц и дърво. Трудно ли се правят мартеници? Трудоемко е много. Желязка предлага ръчно изработени огромни мартеници, с които може да се украси домът за празника. Техните цени са между 6 и 10 лева. Най-големите, за които е необходим килограм вълна, струват 30 лева. Тези за ръка или ревер пък с цветя и български народни шевици. Има интерес за момента, по-слабо, но обикновено за чужбина, които изпращат, те купуват по-рано. Ники варират на максимума е 3 лева, от 1,50 средна цена идва на мартени. За момента мартеници продават само за наячиите в къщичките на центъра на Хасково. Предстои на 10 февруари да се отвори големия мартенски базар, като търговците ще могат да се разположат на 65 позиции на площадите Атлантически, Общински и на улица Сан-Стефано. 49-то издание на националния конкурс за дебютна литература «Южна пролет» ще се проведе през май. Това съобщават от Община Хасково. В конкурса може да участват автори до 40 годишна възраст. 49-то издание на конкурса «Южна пролет» ще се проведе от 26 до 28 май. За участие се приемат първи книги, филмови пиеси и сценарии. Участниците трябва да са на възраст до 40 години. Писателите може да участват в жанровете поезия, проза, литературна критика и литературна история, както и в детска литература, филмов сценарий и драматургия. Дебютантите ще бъдат оценявани от жури от доказани български творци. Община Хасково присъжда във всеки от 6-те жанра награда лауреат с бронзова статуетка Пегас и парично възнаграждение в размер на 1000 лева. Ще бъде връчена и наградата на името на първия български книгоиздател Александър Паскалев в размер на 2000 лева за цялостен принос в областта на литературата и изкуството. Произведенията трябва да са издадени в периода от 1 януари 2020 до 31 март 2021 година включително. Те трябва да се представят в общината най-късно до 30 април в 5 екземпляра с биографични данни, снимка и контакти на автора. За базара на книгата участниците могат да предоставят и своите произведения. Припомняме, че миналата година конкурсът се проведе онлайн. Известният български алпинист доктор Атанас Катов бе открит мъртъв в подножието на втория по височина връх в света К2 в Хималаите. Екипът Шерпи е издирвал падналия мъж. В спасителната акция са се включили и два хеликоптера на пакистанската армия. Скатов е открит в безжизнено състояние в района на Пайджу, Пакистан. След Боян Петров, България загуби още един от големите си алпинисти. Атанас Скатов покори 10 от общо 14-те 8000-ника в света. При изкачване на втория по големина и най-опасен връх К2 в Хималаите, той загуби живота си. Точно преди 4 години Скатов беше гост в предаването «Здраве» по ЕТВ. Намирам се на най-високата точка на Макалу, 8463 метра. Над 14 часа е атаката от последен лагер до върха. Изключително съм изморен. При живе Скатов бе наясно, че планината колкото е красива, толкова е и опасна. Там първо има цепнатини, огромни цепнатини. Даже примерно ти гледаш сняг, а на 5 см под снега може да има и половин метър цепнатина. Може да паднеш вътре. Лавини. Има изключително големи лавини падат. Каменопади могат да паднат. Може да стане много студено. Изведнъж да има много силен вятър. Може да падне мъгла и да не можеш да намериш пътя. Новината за смъртта му разтърси не само България, но и света.
успеха на една експедиция, всичките тези неща, които ги изборих, трябва да съвпаднат, всичко да е окей и дори да си най-най-най-добрия алпинист, пак може да не се качиш на върха и даже и да се загинеш. Именно така загина големият български алпинист, който купнееше хората да следват мечтите си. Аз искам хората да станат по-добри, да бъдат по-щастливи, да се сбъдват, да мечтаят и да се сбъдват мечтите. И тогава ще се чувстват по-добре, ще бъдат спокойни. Аз лично това искам хората да са добри. Добри ли са, всичко друго се постига. Хасковският клуб по борба с двама вице-шампиона от държавното първенство за кадети в класическия стил. Финалите в своите категории загубиха Южджан Неждетов и Митко Стоянов. Бургас прие държавното лично първенство по борба за кадети. Шампионатът стартира с хватките в класическия стил. Двама възпитаници на Хасковската школа стигнаха до борбата за златото. И двамата обаче отстъпиха в финалните си срещи. При 45-килограмовите Митко Стоянов загуби решителният двубой срещу Йордан Топалов от Левски. Южджан Неждетов пък загуби финала в категория до 60 кг от Христо Нямов от Атлетик Пловдив. След първенството в класическия стил започват схватките при свободняците. В шампионата ще участват борци от Хасковската и от Димитровградската школи. Хандбалистите и Насти стартират участие в турнира за Купа България. Утре Хасковли гостуват на втородивизионния тим на Несебър. С двубоите от 8 на финалната фаза стартира турнира за Купата на България при мъжете. В първия си матч хандбалистите на Асти гостуват. Утре от 14 часа Хасковли излизат срещу състезателите на Несебърски клуб Петър Бабев. Хасковли са фаворити с оглед на елитния си статут. Тимът от Несебър обаче не е за подценяване. Хандбалистите са лидери в Б група на зона Тракия. В тази фаза се играе по един матч, така че няма да има разменено гостуване. Затова Хасковли ще трябва да внимават за изненада. Голмайсторът на Асти Петко Петков остава в лазарета. Добрата новина за треньорите Самет Муртазали и Недялко Манолов е, че в игра след изтърпяно наказание от два мача се завръща Станислав Михалев. В игра ще влезе Тенчо Тенев, който се възстанови от травма. В останалите срещи от 8-ми на финалната фаза на турнира Етър е домакин на Локо Горна Оряховица. Труд на Спартак Варна, Спартак Плевен на 8 Ловеч, Пирин на Шумен, НСА приема Левски, Фрегата домакин на Локомотив Мездра, а Чардафон гостува на Добруджа. Така се разделяме от екипа на ITV. Хубава вечер и приятни почивни дни, дами и господа!